Здравейте, скъпи везни, и честита нова 2025 година. Една много важна година за вас, изключително силна година относно вашите отношения. Доста от вас ще сключат брак, ще започнат нови партньорства. Възможно е да започнете и съвместна дейност с някого, но това е година на много големи промени. Година, в която доста бурно ще се случват нещата във втората половина на годината, тъй като първата половина на годината е малко по-ретроградна. До края на април имаме ретроградни лични планети, една от които е вашата управителка Венера. Влизаме в годината с ретрограден Марс. Изобщо година, в която е добре да се освободим от всичко старо, ненужно, всички стари програми, неработещи неща, целият багаж, който носим и който вече нямаме необходимост да продължим да носим, е хубаво да оставим в старата година. Тази година ще може да реализирате много ваши мечти, желания, ще се занимавате с много интересни и нови дейности. Разбира се, за тези от вас, които са готови да направят нужната промяна, тъй като промяната ще бъде неизбежна. Две много важни планети, бавни планети, които сменят своя знак много рядко, дълго време след един знак. Това са Нептун и Уран, ще сменят своите знаци, ще се придвижат към следващите. За малко, за няколко месеца после обратно ще се върнат, тъй като ще станат ретроградни и окончателно 2026 година те ще останат за доста дълъг период от време в тези нови знаци. Уран ще се придвижи в Близнаци, а Нептун ще се придвижи в Овен. Сега ще кажа какво означава това за вас. Искам обаче да кажа също и за Сатурн, защото и Сатурн ще се смени знака и той ще премине в знака Овен. Той на 2 години и половина прави своята ингресия и това неминуемо ще засегне вашите отношения. Както движението на Нептун в сферата на вашите отношения, така и движението на Сатурн. И това са две различни планети и изобщо много промени ще има във вашите отношения. Още една планета ще смени своя знак, но тя всяка година сменя своя знак и остава по една година. Това е Юпитер. Юпитер ще остане в знака Рак от юни. Да, през юни 25-та Юпитер преминава в Рак и ще остане до следващия юни 26-та година в този знак. В този сектор, където се движи Юпитер, ще носи много големи възможности. И това за вас е изключително важен сектор, защото е свързан с вашата професия, реализация, с вашия статус. Затова много ще започнат свой личен бизнес, ще открият своята професионална посока или ще се реализират в кариерата, която желаят. Ще създадат семейства, ще създадат добри партньорства, може би ще сменят местоживеенето си, доста от тях може би ще емигрират. И въобще ще имат много добри условия да постигнат своите цели. Високи цели, големи цели, мащабни цели може да си поставяте, защото Юпитер дава това разширение и дава възможност на човек да достигне благополучие, доста късметлийска планета. И защо започвам по месеци, но преди това искам да кажа още нещо. Годината е под управлението на Змията. А Змията е мъдра. Мъдрост, това е символа на Змията и трябва да... Това е качеството всъщност, с което свързва Змията. Символа на годината е девятка, числото нумерологично, но мъдростта на Змията ще ни помогне много да вземем тези важни решения през годината, за да можем да направим нужните промени, адекватно да се движим през това бурно море от преживявания, което ще има наистина през тази 25-та година. И пак казвам, тя ще бъде година, в която ще се прокрадват новите идеи, ще се отварят най-различни възможности, но след това ще имаме време да ги обмислим и чак през 2026 година окончателно ще бъде в това ново нещо като бъдеще, което сме си създали самите ние. Това, разбира се, са събития, които засягат и глобално, мащабно. Това са планети, които са невидими и много бавни и са свързани с много по-голям мащаб и в целия свят ще се случват тези нови промени, така че ние ще се адаптираме благодарение на нашето вътрешно състояние и на това, доколко сме свързани с своята интуиция, ще бъде много важно условие. А девятката е числото, което е свързано с приключването на процесите, с приключването на някакъв етап. Затова е важно да можем добре да преценим какво е старо и какво ново искаме да влезе в живота ни. През януари, както ви казах, стартираме с ретрограден Марс и Марс прави своята опозиция още в началото на годината. В първите дни на годината, на 3 януари, се среща отново с Плутон. В своята битка тези две планети могат да бъдат доста така ожесточени. Може да има много напрежение. За вас това може да касае някакви приятелски кръгове, социални кръгове. Бъдете особено внимателни, празнувайки с приятели там новогодишната нощ, може би още ден-два преди да се случи точната опозиция. И след това почти цяла седмица ще бъдем под въздействието на тази напрегната опозиция. Това може да касае по някакъв начин вашите любовни отношения, да касае по някакъв начин вашите бизнес, примерно ако някакъв имате, да не се конфронтирате с хора, които по някакъв начин са агресивни или пък имате такива нестабилни отношения с тях. Действително могат да бъдат и любовни скандали, и скандали свързани с някакви организации, приятели, групи. Просто до 6 януари Марс ще се движи във вашия 11 дом, а това е дома на приятелството и може да преразгледате своите приятелства. Аз имам видео за Марс. Тук отдолу ще намерите датите, които са важни през годината да може да си ги отбележите в календари, да се съобразите с тях, за тези, които желаят и да получите повече информация от видеята, които съм качила като линк, допълнителни видеа, които съм правила през годините за различните събития, за които говоря тук. Освен това, тук в тази видео само ще акцентирам тенденциите на годината, в отделни видеа през годината, както винаги ще правя и месечни прогнози и видеа за по-важните астрологични събития. Продължавам нататък с това, че Марс след 6 януари ще се върне във вашия 10 дом, тъй като той се движи ретроградно, ще се върне в знака Рак. Там ще преразгледате вашите цели, вашата професионална реализация, с какво искате да се занимавате. Може да завършите някакъв курс, примерно, който е свързан с вашата професионална реализация, или пък може да преразглеждате ваш бизнес, може да преразглеждате идея за стартиране на бизнес. Не е желателно да стартирате нищо, докато Марс е ретрограден, ще имаме възможност по-нататък. След това най-добре в края на април, тогава ще имаме най-благоприятна позиция за това. А за вас едни от най-благоприятните позиции, месеци всъщност най-благоприятното време през месеца, и когато Марс и Венера и Меркурий се движат във вашия знак септември, октомври, ноември, въобще ще бъде много благоприятно за вас. Наистина тези месеци са много хубави, особено август, значи не септември, октомври, а август, септември и октомври. Ноември е ретрограден Меркурий и други ретроградности има. Така че август, септември и октомври са много благоприятни месеци за вас. Ще стигна до тях след малко, но за тези, които се интересуват от
новите възможности, да, ще имате такива в края на годината, защото първата половина на годината имаме много ретроградни лични планети, защото те се застъпват една с друга и вашата управителка е ретроградна. Това ще бъде доста така силно, ще се усеща и не е най-доброто време да се реализирате. Това ще бъде през март и април. Сега обаче, преди да стигна до ретроградната Венера, искам да кажа още нещо за януари, защото януари месец ще имаме още едно много важно събитие. За него също ще направя видео. Лунните възли ще сменят своята ос и ще се движат вече по оста Риби Дева, което за вас ще бъде известно облегчение, тъй като те се движаха последните 2 години по оста Овен Везни, като Южния възел се намираше във Везни, така че за вас бяха някакви години, не би казал критични, но много години, на много големи промени и години вероятно свързани с известни загуби, с пускане на някакви неща от живота ви, защото просто трябва да продължите напред по един нов начин. И общо взето течеше кармична проверка за вашия знак и за огните и сега може да се отдъхнете, да почувствате известно облегчение, че сте се справили с тези кармични задачи, които са ви били отредени за този период от вашия живот. Сега обаче възлите ще се движат по оста, свързана с работата, здравето и с въпроси, които са свързани с себеопознаване, въпроси, които са свързани с езотерика, психология. Много от вас вероятно ще се занимават с такива дейности, други може би ще се занимават с въпроси, свързани с емиграция, следващите 2 години може би ще емигрират или ще пътуват далече, ще имат желание да се осамотяват, да извършат някаква вътрешна личностна трансформация, да опознаят вътрешния си свят, да се свържат своята душа и изобщо да направят живота си такъв, че да отговаря на тяхната вътрешна истина и на тези потребности, които са потребности на вашата душа. Много везни, вие сте естети и сте хора свързани с красотата, така че за вас тази година ще бъде много важно да се ориентирате какво наистина иска вашата душа, за да можете да сте в синхрон с нея и най-вече да работите това, което наистина е важно за вас като начин, по който се чувствате, защото там в 6-ти дом ще бъде северния възел. Това е и здравето, и работата, ежедневието, ритъма, така че ще можете да изградите един много по-здравословен начин на живот и един хубав образ, нов образ на живот, на здраве, на красота, на хармония. Много важни 2 години за вас, в които така по тези теми ще има промени. На 29 януари се случва това събитие, което наистина е доста ключово като нови кармични задачи и промени, които ще донесе в живота ви. Февруари месец и Марс и Юпитер тръгват напред и това е добре, защото може би ще започнете някъде ще пътувате далеч от граница, ако е имало някакво отложено пътешествие или не сте успели да отидете някъде, или пък някакви съдебни въпроси са били така неразрешени, забавени, поставени на пауза някакви неща, това ще започне да се оправя, да се раздвижат лека по лека нещата, да има някакви решения, резултати. А Марс от 10 дом може да, като тръгне напред през февруари, може да ви донесе така желаното повишение или пък някаква възможност, която да е била пропусната или не е било момента да реализирате нещо, сега ще можете да се предвижите напред също. Март обаче, веднага на 2 март, Венера става ретроградна във вашия 7 дом. Тя ще бъде ретроградна в Овен и нейната ретроградна започва на 2 март и ще бъде до 13 април ретроградна, което означава, че ще можете да преразгледате вашите отношения. И това е сектор, който се свързва с другите и целият ви обмен на енергия с другите. Значи тук са както лични взаимоотношения, брак, някакви договорни обвързаности с организации, с други хора, с които, примерно, имате някакви съдружия. Това може да е както в личен, така и в бизнес, в делови аспект. Може да е свързано с клиенти, може да е свързано с някакви други дела, съдебни, може би. Въобще тук ще има някакво преразглеждане. Освен това, сделки. По време на ретроградна Венера, може би ще получите, примерно, пари за нещо, което сте започнали като процес преди нейната ретроградност и ще завършите някакви сделки, но не е желателно да правите някакви финансови операции, въобще сделки, в този период да започнете нещо ново, защото и да се занимавате с такива естетически някакви процедури, които просто няма да се получават по най-добрия начин, ако е нещо, което за първи път ще предприемате, когато говорим за по-драстични такива процедури. Добро време да преразгледате отношенията си, всякакви въпроси свързани касаещи сделки, касаещи договори, да преразгледате тези отношения партньорски. От април Венера ще се върне във вашия 6 дом. Там, между другото, и Меркурий, двете планети ще бъдат ретроградни във вашия дом на отношенията и след това през април ще се върнат във вашия дом на работа, така че ще можете да преразгледате своята работа, да преразгледате възможности за работа и да обърнете внимание на вашето здраве. Направите някакви, примерно, там изследвания, рутини обикновено или да повторите. Не е добре в този период да се правят операции. Нептун. През март имаме доста събития, защото едно от важните наистина глобални събития е ингресията на Нептун в знака Овен. Когато Нептун премине в Овен, той ще влезе във вашия 7 дом и ще остане там много дълго време, 15 на години. До 38 година Нептун ще остане във вашия дом на взаимоотношенията. И това е много важен за вас момент, защото влизането на Нептун в 7 дом ще даде изграждане на ни отношения на една духовна основа. Много ще се променят хората, с които ще си партнирате и ще влизате в по-сериозни отношения. Много ще се променят хората, с които примерно правите бизнес или сте ваши клиенти, или имате изобщо какъвто и да е обмен на енергия. Защото Нептун е планета, която свързва с творчеството, с вдъхновението, с много любов, божествена любов. Хубави са тези неща, може би да сключите такива, да се занимавате с изкуство и да имате много клиенти, които ще купуват вашите произведения, вашия талант, който ще разкриете. Но от друга страна Нептун е свързан с едно объркване, с една емоционална обърканост и много е важно да внимавате в този период, вижте колко е дълъг, с какви хора се обвързвате, говоря в по-сериозни отношения, по-близки отношения, защото Нептун дава неяснота, дава малко мъгла, дава и такива в най-ниската си вибрация, той дава интриги, дава едно постоянно състояние на жертва или да се грижите за някой, примерно да привлечете партньор, който постоянно е в някакви проблеми и трябва вие да го спасявате едва ли не, или пък вие да влезете в някаква самозаблуда. Така че състраданието е добре да се проявява, когато имаме Нептун, но трябва все пак да можете да прецените доколко
И какви са тези хора в вашия живот, за какво идват във вашия живот, какво можете да научите от тях. Защото всички хора, които привличаме в живота си, всъщност са наше огледало и ние привличаме такива партньори, от каквито имаме нужда. Така че това ще бъде много важен транзит на Нептун. Другото, което е през март месец затъмненията. Затъмненията се случват на 14 марта. Едното затъмнение в Дева, това е лунно затъмнение, и то попада във вашия 12 дом, където ще разкрие някакви тайни, ще може да получите някакви прозрения, сънища, наблюдавайте, записвайте си, защото това е дом, който е свързан с уединение и с вглъбяване, с психология, психоанализа, мезотерика, всичко, което е свързано с вашата душа. Това затъмнение може да приключи период на емиграция за някои, за други може да приключи период на лечение, примерно, за трети може да е възможност да завършите някаква работа в странство или в болници, в някакви такива по-изолирани места. Обикновено това са такива съдбовни моменти за затъмненията и всичко там е много кармично, така че може да се изцелите и да се освоите от някакъв кармичен твар. Това е изключително силен момент. Затъмненията обаче в рамките на една година се преграват събития, така че не очаквайте нещо веднага на ден или в месец да се случи. За всеки човек е различно и може да просто събитията да бъдат свързани през следващата една година с тези теми. Може да вземете решение да емигрирате през този момент. Може да заминете някъде да работите, примерно на остров или на някакво далечено място и да сте в процес на 2 години далече от родината. Може да е свързано с всякакви други въпроси на духовност, езотерика, може да почнете да учите да се вглъбите в някакъв процес на изучаване, примерно на такива теми. Да се самонаблюдавате, да водите свои дневник и да видите какви са вашите блокажи, какво имате нужда да се изчистите. Това е изключително силно затъмнение по тези въпроси. Първото такова затъмнение по тази нова ос беше през септември 24 на 18. То беше обаче в Риби, което ще имаме вече през септември, същинското затъмнение и двете ще бъдат по тази ос. Така че вижте какво ще в този момент ще бъде важно като тема за вас, но то ще бъде наистина много пречистващо и много завършващо, някакъв буквално цикъл етап от вашия живот. Интересното е, че следващото затъмнение на 29 марта ще бъде в Овен, слънчево затъмнение, и то отново ще завърши някакъв цикъл, защото последното затъмнение в Овен по тази стара ос. Обаче, понеже е слънчево затъмнение, то дава и новите възможности. То ще отключи пред вас и нови възможности, които ще бъдат свързани с вашите нови отношения. Вие ще се освободите от отношения, които са недобри за вас, отношения в смисъл такъв, които са изиграли своята роля в живота ви, те повече нямате нужда от тях, за да се развивате, защото всичко, което се случва по затъмненията е, както казах, кармично, те действат като малко, като такъв трамплин, който подскача човек на друго ниво, на друг етап в своя живот, просто се покачва с такава ускорено действат. И между двете затъмнения ще има коридор. Така че в този коридор не бива да се взимат важни решения. Изчакайте да отмине коридора и след това ще имате възможност да вземете решение, но вижте какво идва до вас, защото просто много съдбовни са тези затъмнения за вас, мартенски. Тук имаме ретроградни периоди, така че не е добре да се стартира нищо. През април месец е следващата опозиция на Марс и Плутон и тази опозиция също се свързва с напрежение, както и предишната през януари. Първата беше през ноември 24-та, така че нещо тогава може да е започнало сега отново да имате някакви напрегнати ситуации, но това е в края на 27 април се случва, така че в дните около тази опозиция бъдете също внимателни с приятелства, с любовни отношения. В бизнеса може да има известно така напрежение с някакви ситуации. Следващото нещо, което е събитие за април, общо взето е това, и през април тръгват напред и Венера и Меркурий, което също е добре във вашия дом на работа се случва това тяхното директно движение и може би много неща, които сте объркали в работата ви, или невъзможност в ежедневието си да направите нещо е било стопирано на пауза или пък е трябвало да се прегледа, да се разгледа, да се проработи. Може да е някаква битова ситуация, може да е някакъв режим на хранене, на лечение и така нататък. Всичко това ще започне да се нарежда. Съответно, през май имаме Плутон, който започва своето ретроградно движение в вашия пети дом. Изобщо темата за любовта е много важна при вас, защото следващите 20 години Плутон ще ви трансформира през любовта, чрез любовните отношения, за някои това ще бъде деца, създаване на деца и грижи за децата и въобще промени в техния живот, отношенията ви с децата. За други това ще бъде любовния ви живот и въобще всичко, което е свързано с любовта, с творчеството. Може би ще започнете бизнес, собствено дело, талант, някакъв ще откриете с сцена, може би ще работите, може би ще откриете наистина това, което ви радва и ви носи удоволствие и ще го превърнете в своя професия. Но това ще бъде дълъг процес, защото Плутон действа доста бавно. За него има обаче видео и ще повече от това видео. Даже 2 видеа, така че подробно може да разберете какво в следващите 20 години предстои за вас под въздействието на Плутон. Сатурн през май месец ще премине в Овен и това е всъщност много важното събитие за годината, тъй като 2 години и половина за месеца всъщност, за годината са много. Но за месеца е това, защото Сатурн ще остане 2 години и половина в този знак и в този сектор, който е свързан с вашите отношения и ще можете да структурирате отношенията си. Сега, за някои, които са в дълготрайна, например, дълга връзка или дълги отношения, може това да е година на сключване на брак. Може да сте живели на семейни начала, не сте се решавали да сключите брак или просто не сте го направили по една или друга причина. Но сега това може да е тази година на сключване на брак. За други, може отношенията ви да не са били толкова сериозни, но да станат сериозни именно през тази година. Дори да няма брак, може да вземете решение за съжителство заедно. Може да е година на сключване на важни договори, на важни партньорства и в личен, и в бизнес план, разбира се. Може да е година, в която да работите с много сериозни клиенти. Сатурн стеснява по принцип и ограничава, така че е възможно някаква дистанция също в отношенията с партньорите да има през тези 2 години и половина. Или пък да, поради всякакви причини, може един партньор да живее примерно временно някъде далече и да нямате възможност да общувате много. Но другото, което е студенина понякога, също отдръпване, отчуждение, дава Сатурн в 7 дом в някакви ситуации, може и това да се случи. Така че много често, когато Сатурн транзитира през 7 дом, излиза и темата за развод и за прекратяване на разни партньорства. Но това според вече личния живот, личния хороскоп на всеки не може да бъде за всеки. Така че
ще видите какво ще дойде до вас, но обикновено това по този транзит се случват дълги връзки. Дълги, сериозни, отговорни. Това е голяма отговорност по Сатурн. И трябва Сатурн ще ви така научи да изграждате коректни взаимоотношения. Това е по Сатурн в 7 дом. През юни Юпитер преминава в Рак във вашия 10 дом и това е много хубаво, защото той застава най-високо във вашия хороскоп и в целия ви живот през следващите 12 месеца ще ви носи късмет и всичко, което искате да постигнете. Това е вашия статус, вашата професия, вашето семейно положение, местоживеене, възможности да си закупите жилище, възможности да... Тук може между другото 7 дом да дава добри имотни сделки също. И добро партньорство, въобще е много сигурно и стабилно във всякакви отношения, може да правите доста сериозни сделки, но тук Юпитер ще даде много големи възможности. Цяла една година той ще бъде в този ваш 10 дом, така че е много добро време и за емиграция, и за родителство, с нов статус по някакъв начин. Това разширение, това благоденствие и късмет наистина ще бъде с вас през следващата една година. Много добро време. Да, и живи ще може някой това да си купят, други да създадат семейство. За кой какъвто е приоритет? Какво точно желаете? Кой е вашия връх, който искате да постигнете? Юпитер ще ви подкрепя и благоприятства вашия път. През юни се случва квадрата на Марс и на Уран, така че трябва да сте доста внимателни относно финанси, относно пари с инвестиции. И също така всичко, което става в интернет, в социалните медии, всичко, което само с вашите приятелства, групи, колективи, тук може да има известно напрежение. През юли Уран преминава в Близнаци и се настанява в вашия 9 дом за няколко месеца, той после ще се върне в 8 и там ще разгледате финансите, но преди това в 9 дом той в следващите почти 7 години ще дава възможност да внезапно, за някои от вас може да излезе темата за емиграция, за други може да дава такива пътувания по екзотични места, по някакви срещи, запознанства с чужденци по някакъв супер странен начин. Хора от различна, примерно, религия, култура, екстравагантни, ексцентрични, може тези хора да ги срещнете на път, може да самите вие да пътувате по някакви такива места, които са свързани с някакви места на сила, примерно на такива духовни места. Може самите вие да започнете да се занимавате с езотерика, с развитие на интуицията. Може да е свързано с визи, внезапно може да получите там зелена карта или пък някаква друга виза, разрешение за пребиваване някъде и да живеете в следващите, примерно, там 7 години поне до някъде другаде да емигрирате, а може дори по два пъти да се случи. Има такива случаи. Под въздействие с хората емигрират на 2 места или на 3, зависи, много е неспокойно. И може да има отношение към вашето висше образование. Също може да решите внезапно, че не искате да учите това, или искате да учите други, пък внезапно да решите, че искате да учите без значение на каква възраст и въобще изобщо това да не ви интересува особено, защото Уран е свързан с свобода. И това е бунт, революция, това е духовни практики, може прозрение да получите внезапно, защото Уран е свързан с космическото знание. Така че са вероятни такива професии, между другото. За много от вас може да се отключат такива желания, способности дори и да се заемете с такива някакви нестандартни професии. Другото, което е Меркурий през юли месец ще бъде ретрограден от 18 юли до 11 август. Ще разглеждате доста резултати. Между другото, това с професията е много важно да си дадете сметка, че може изобщо в момента да не допускате дори, че може да работите това. Защото Северният възел се намира в 6 дом и когато през юли Уран влезе в 9 дом, абсолютно като прозрение може да откриете съвсем друго нещо, с което искате да се занимавате. Така че не е изключено много хора да сменят своята професия и тя да бъде супер неочаквана и за вас самите. Меркурий ще разгледате, приятелствата, отношения с приятели, мечти, отношения с колективи, там на тази ретроградност на Меркурий през лятото. И може това да е свързано с някаква популярност, не е изключено също така да се върнете към някакво занимание, може да е на сцена, може да нещо старо да излезе на дневен ред, може да е свързано с някакви проекти, социални медии, с интернет. През юли Сатурн ще стане ретрограден и там може да има известни пречки в взаимоотношенията, някакви сделки могат да се буквално на пауза да бъдат поставени, да има забавения, да има известни, може би, институции да пречат и документи някакви да трябва. Ще има забавене и честно казвам е много важно да сте много отговорни, взаимодействайки си с другите, защото това е дума на взаимоотношенията с хората, с които по някакъв начин вие имате обмени, те са важни за вас. В този период от живота ви действително Сатурн ще даде една такава дисциплина и това е строгия учител, който ще гледа стриктно да имате много добри и коректни взаимоотношения. През август Меркурий ще тръгне напред във вашия дом на мечтите, така че и приятелства, и мечти, и всичко ще ви се получава много добре. Юпитер там ще помага, ще благоприятства. И август е благоприятен месец и време за бизнес, за работа, за много действия, които ще се увенчават с успех. Много сила, ще имате много енергия, хъс и много смело ще следвате своите цели, защото Марс ще бъде във вашия знак от 7 август до 22 септември. Възползвайте се. След това са септемврийските затъмнения, които са на 7 септември лунното затъмнение на вашия дом на работа, може би ще се освободите от някаква работа или от някакви вредни навици, от неща, които по някакъв начин ви тежат или не са вече за вас, остарели са, не ви удовлетворяват. Може би ще имате отношение към здравето си, някакви, възможно е това не е свързано с операции, не е желателно в коридора на затъмненията и по време на самите затъмнения в дните да се правят такива, да се планират операции. Имайте предвид този период, ако предстои нещо такова през годината. А също така ще имаме коридор между 7 септември и 21 септември, защото на 21 септември ще бъде слънчевото затъмнение в Дева, което попада във вашия 12 дом. И тук вече темата за емиграция действително може да излезе много съществено като решение, което да вземете и да пристъпите към действие. В коридора на затъмненията не е добре да се взимат важни решения, но пък след като отмине коридора може много ясно да видите какво е това, което е добро за вас. И по 12 дом може да е свързано с някаква работа в чужбина, може да е свързано с работа в болница, благотворителна организация, в някаква друга такова място, където да се грижите за други хора. Може да
санаториум, може да е някакъв друг духовен център, може да е свързано с някакъв ретрит, може да е свързано с стартиране на някаква духовна работа, езотерична или психологическа такава, не работа, знания, терапия, всичко това ще бъде много важно за вас да направите вътрешна така не самооценка, а просто да се себе опознаете на базата на медитация, йога и всякакви такива практики. Септември е един много добър месец за вас, също защото Меркурий ще се намира във вашия знак от 18 септември до 6 октомври, така че може би това ще е свързано с много нови запознанства, срещи, с много нови идеи, добри вести, отношение към вашето тяло, физика, стил, може да започнете някакви промени по външния свит, може да започнете съвсем по нов начин да гледате на живота, вашите мисли, вашите общуването и начинът, по който вашето поведение. И защото това са доста хубави месеци за вас. И август, септември и октомври, когато пък ще имаме Венера във вашия знак, тя ще бъде на трон, тя управлява знака Везни и ще се намира в своята силна позиция от 14 октомври до 6 ноември. Така че октомври се очертава доста добър месец за вас. Там и Плутон във вашия пети дом, той ще тръгне напред, мисля, на 14 точно така, и всякакви любовни въпроси ще бъдат на дневен ред, тъй като Меркурий може да ви даде много интересни любовни срещи, запознанства. Също така за тези от вас, които са свободни и търсят своя партньор в живота, може би септември ще се окаже много благоприятен месец за това. И септември и октомври всъщност. Август по-скоро за работа и някакви начинания, свързани с бизнеса. Между другото, през октомври, освен че Плутон ще тръгне напред, то Нептун ще се върне в Риби и ще се върне във вашия шести дом. Така че там може би ще има някаква неяснота, свързана с работата, или ако става въпрос за някакви здравословни теми, да знаете, че обикновено Нептун, когато транзитира при шести дом, дава грешни диагнози. Трябва да проверявате информацията. Така че ако има някакви здравословни въпроси, не е добре да се доверявате на първо мнение, трябва да потърсите още едно мнение на специалист, за да сте сигурни, че всичко е така както трябва. През ноември Меркурий ще бъде ретрограден от 9 ноември до 29 във вашия дом на общуването, на контактите, отношенията с брата, сестри. Той там е силен в трети дом, тъй като управлява този трети дом. Ще можете да преразгледате своите контакти с роднини, с брата, сестри, общуване, какво вашите мисли, някакви стари идеи, възможно да свързано с някакви обучения, с получаване на лицензи. Ако се занимавате с търговия, това ще бъде добро време да преразгледате тази дейност. Или пък да презапишете някакви курсове за практически умения, възможно е да получите лицензи или пък някакви други сертификати за нещо, което ви е необходимо. Стари договори също така може да прегледате. Но най-вече прегледате мислите си и се освободете от всички неработещи мисловни модели, които просто ви объркват целия живот. През ноември също Юпитер ще стане ретрограден и ще бъде ретрограден във вашия 10 дом, така че там може да има малка пауза в работата, кариерата, в професионалната реализация, може да има някакво повишение, което ще се забави и след това до година ще го получите, но може би ще има някаква такава ситуация, свързана и с вашия, примерно, статус, родителство, брак, пенсиониране. Може би ще преразгледате всички тези теми под една или друга форма, но Юпитер дава втори шанс, така че за някой от вас това може да е повторно връщане към някаква работа или нещо, което не сте получили като подарък, сега да си го получите. Може да е свързано и с такива теми във вашите лични отношения, защото може да има, примерно, някакъв период в брака, който или в сътрудничеството ви с някой човек не е бил окей, и сега да можете да преразгледате това, за да подобрите тази сфера и да съответно да се помирите и да получите, примерно, шанс, също така втори шанс за емиграция, втори шанс за преместване, да речем, на друго място и всякакви такива въпроси. За учене също, тук може да е свързано с взимане на изпити. Също така повторно Уран се връща в Телец във вашия 8 дом и това ще има отношение към финансите, така че може внезапно да получите някаква финансова подкрепа, забавена, или пък може да получите кредит, може да получите финансиране, наследство. И декември Венера ще се намира в вашия трети дом на общуването, контактите, обученията и вероятно ще се запознаете. Декември ще се запознаете с някой, ще сключите важен договор, може би, или ще започнете някакво важно обучение. Добро време, края на годината може да се окаже много специален месец за вас декември, тъй като може да срещнете някой важен човек за вас и Венера носи любов, носи пари, възможности да получите, да подпишете някакви важни договори, да направите някакво добро сътрудничество. А защо не и някакво предложение, романтично, любовно пътуване също така може да е свързано с това. Вижте какви интересни срещи ви предстоят в последния месец на годината. Това е в общи линии цялата година, която, както виждате, е много динамична и може да започне по-бавно и така нищо сякаш не се случва и не се движи, но всъщност не е така, защото изведнъж след края на април нещата ще се обърнат на съвсем други обороти, така че нека да бъдем подготвени за новите промени, да бъдем будни за новото, което ще влезе в живота ни, да можем да си накъсметим най-хубавите неща, благодарение на нашето състояние. Аз си пожелавам една изключително щастлива, красива и много успешна 2025 година. Бъдете здрави!